29. 29. В ресторанта. 1. В ресторанта. 1. Масата свободна ли е? Масата свободна ли е? Бих желал менюто, моля. Бих желала менюто, моля. Какво ще ми препоръчате? Какво ще ми предпоръчате? Бих искал една бира. Бих искала една бира. Бих искал една минерална вода. Бих искала една минерална вода. Бих искал един портокалов сок. Бих искала един портокалов сок. Бих искал едно кафе. Бих искала едно кафе. Бих искал едно кафе с мляко. Бих искала едно кафе с мляко. С захар, моля. С захар, моля. Бих искал един чай. Бих искала един чай. Бих искал чай с лимон. Бих искала чай с лимон. Бих искал един чай с мляко. Бих искала един чай с мляко. Имате ли цигари? Имате ли цигари? Имате ли пепелник? Имате ли пепелник? Имате ли огънче? Имате ли огънче? Нямам вилица. Нямам вилица. Нямам нож. Нямам нож. Нямам лъжица. Нямам лъжица.